Ajde, gol! След работи телевизия. След ти си лежал да дойдеш, направихме крил, вземе да дойде това логица, вземе да дойде колко ми е било нещо. Текна ли да може? Как е мина на заболевание за 5 цени за един раз. Колко плащаш? Вика се ли ги спред? Колко чини? Ще си знал. Дата е валиден. Писал към броди време да това. Важно плаща на държава. Ajde, gol! Thank you.